Здравей, приятел! Рано сутринта тръгнах към гарата. Денят започваше прекрасно. Бях с любимата ми тениска и времето беше хубаво. Докато не видях, че закъснявам. Успях да стигна на време, но цялото това тичане се оказа на празно, тъй като влакът имаше закъснение. Трябваше по някакъв начин да си запълня времето, без да се игра на телефона. Накрая влакът пристигна. След 3 часа бяхме в София. Купих си билет за метрото и се настаних в хотела. На следващия ден станах рано, за да се изкъпя, облека и закуси. Тръгнах към Южен парк. Когато стигнах, вече имаше много хора. Малко след това беше даден старт. Групата, с която тичах, се състоеше от деца и от по-възрастни, затова темпото ни беше умерено. Даже спирахме, за да снимаме едно тралещче. По едно време видях перфектно място за сайдфлип. Накрая засилихме малко темпото, тъй като наближавахме финала, където бяха организаторите и ни аплодираха. След което всеки си чекира резултат. Като цяло съм доволен от организацията на Петка Марън и от хората, които се събират да бягат. Всеки, който живее близо до София, Пловдив, Варна и Бургас, трябва да посети събитията, защото са хубави и напълно безплатни. Без тях щеше да е по-добре.